цялото внимание на света. Заповядай. Благодаря ти, Цецо. С Петър сме приготвили днес едно ястие, като ми се обади Петър ме покани за празника. Аз си помислих какво да направя, което да не е сладко, да е по-различно. И започнах да действам. Казах, ще направя пилешко месо с череш, защото е свързано с... Не са те възпитали, кога кажа. За тебе без само череш. И почнах да действам. Какво мога да направя пилето, кой аромат. И реално черешта е много добре се подхожда с мащерката. Затова изпекахме пучето от пиле на 12 часа на ниска температура, на 83 градуса, с чесън и мащерка. И то става наистина много крехко, както се прави.